село Врабча, Трънско. Едно китно много красиво село. На всеки му е хубаво родното село. Моето семейство, всичките са били певци. Моя баща много хубаво пееше. Майка ми също. Брат ми единия завърши 2 висшата има музикални, другия свиреше на мандолина и на акордеон. И като пеехме, всичките заедно пеехме. И тогава вече аз като израснах, вече трябваше да отида за пръв път радиото, като го пуснаха, коя година беше и след това се отидах и така почнах. Добре, тази традиция, която носи вашето семейство, продължи и при вашата дъщеря. Това е наистина голямо щастие за вас. С моята дъщеря, аз трябва да ви кажа, че за това прекъснах най-много, защото когато видях, че тя има такива данни, които са много по-добра певица от мен, аз имам мек глас и аз съм алтистка, докато тя има свеж, силен глас, буен. И тогава аз днес Лиляна Галевска е една от най-добрите български народни певици, солистка на Филип Кутев, на квартет Славей. Благодаря. Това вече вие ще Какво научихте вие от Ика Стоянова? Ами аз много неща научих от майка. Първо взех всичките и песни. И второто, тази чаровност, която тя има на сцената, тази усмивка. Просто съм я гледала, наблюдавала съм я. Всичко това нещо аз съм го попила.
Продължаваме от следващото изпълнение на Лиляна Галевска, песента "Карай, Райо". Няма как да говорим за Лиляна Галевска, да слушаме нейни изпълнения и тук в студиото да не са нейните колежки и, убеден съм, приятелки от квартет "Славите" на Натка Караджова. Кажи ми, какъв човек е Лиляна? Ама много искрено. Абсолютно искрено. Мога да кажа, че като човек много неща научих от нея. Независимо, че сме толкова години вече заедно в квартета, искам да кажа, че за да бъдеш 22 години в един състав, да съществува, да пътува, да живее заедно, да се храни заедно, да споделя всички неща, това е с много търпение, много възпитание и с много естетика. От нея научих уважението към българската народна песен. От Лили Галевска научих уважението и естетическото отношение към националния костюм, защото това е най-важното. Всеки един костюм символизира нещо за късмет, за здраве. Знаем, всички символи на националния костюм не са случайни. Мариана, ти като част от квартета, каква е Лиляна за теб? Какво е тя? Лиляна Галевска за мен първо е перфектният артист. Тя излиза на сцената или за телевизионно предаване, или за участие. Винаги е с страхотно изгладен костюм, с невероятен грим, който е подходящ за участието, съответно, или за телевизионните снимки. Няма да коментирам нейните качества вокални, защото всички ги знаем. Добре, но признай ми тя е нещо. страхотен приятел също. Кристина, ти си... Аплодисменти, наистина. Ти си най-отскоро в квартета. Познаваш ли преди това Лиляна Галевска като човек, като приятел или само от песните й? Аз съм израснала с нейните песни и сега ми стана много мило, когато ги чух тук в студиото. Спомних си за тези години, когато бях много малка и ги въртях на грамофонната плоча. Вярвала ли си, че някога ще застанеш и ще пееш редом до нея? Ами не съм вярвала, въпреки че преди 20 години те имаха концерт в град Перник. И аз седях на балкона, те пееха, тогава спомням си "Дреме ми се, лега ми се". Аз седа на балкона и казвам: мечтая си някой ден да пея и аз такава формация. Бог ме чу. Мечтата ти се сбъдна. Благодаря ви, момичета, бъдете живи и здрави, най-вече на Лиляна, защото честваме нейният юбилей. Сега няма как. Ще изпеете една песен, нали? Да, разбира се. Петли бояш. Емблематична песен от репертуара на квартет "Славите" на Натка Караджова. Слушаме ги.
дали си и дели себе сорало, риби žena i u ramu najde, ajde mužo na oranje. More mala ženo, ti luda li si i deli sebe s volove, ribi žena volove si najde, ajde mužo na oranje. More mala ženo, ti luda li si i deli sebe s jarema, ribi žena i remu najde, ajde mužo na oranje. More mala ženo, ti luda li si i deli sebe so stena, ribi žena i uste si najde, pa pojdoše na oranje. След жизнерадостната песен на квартет Славей продължаваме с още един трънски бисер «Пойдох, поведох», песен на Лиляна Галевска. Остана още една песен да чуем в изпълнение на Лиляна Галевска и тя е «Юнак Георги». Konjakove, konjakove, konjakove,
Уважаеми зрители, представям ви фолклорен танцов ансамбъл Детелини от град Павел баня.